Героите и събитията в сериала са плод на въображението. Всяка прилика с действителни лица или институции е напълно случайна. Тулбаби Юкюстюн, Ергин Акюрек, Небахат Чехре, Еркан Джан, Сайган Суисал, Тувана Тюркай, Бурак Тандуан, Бестемсу Йоздемир, Емре Казалармак и други. Със специалното участие на Айта Чарман и Гюлер Йоктекин. Оператор Халук Еркан. Музика Тойгара Шакла. Сценарий Ейлен Джан Полат и Серма Ерген Екон. Режисьор Ахмет Катъксъс. Черна любов. Пусни ме! Спокойно! Не ме пипай! Асла! Дъще, до теб сме, мила. Асла, до теб сме. Не лъжи, и ти най-много се радваш. Не дей, дъще. Пусни ме! Моля ви, госпожо. Милата ми. Пусни ме! Моля ви, назад, моля ви! Тръгвайте си, хайде! Господин полицай! Господин полицай, моля ви! Искам да бъда до дъщеря си. Не искам да е сама, моля ви. Съжалявам, не е възможно. Мамо, мамо, мамо! Пелин, моля те, кажи нещо. Елиф, намерете си адвокат по наказателно право. По наказателно право? Бахар, какво ще правим? Моля те, спокойно. Господин Левент има приятел адвокат. Той ще помогне. Не сме загубили делото. Сега ще дойдат. Аслан няма да е сама. Спокойно. Благодаря. Ела, седни. Може ли да поговорим? Има ли какво да си кажем? Моля те. Молиш ме. И аз те молех. Да ми помогнеш, да скриеш тайната ми. Помниш ли? Юмер! Идваш ли? Да, батко, идвам.
Добре. Влизай вътре, комисар. Елиф, какво каза Юмер? Елиф, какво има? Защо доведоха сестра ти тук? В затвора ли ще я вкарат? Глупости. Няма такова нещо. Тогава какво става? Доколкото разбрах, се намерили нещо. Не е само куршумът от къщи. Явно не я познаваме добре. Моля те да си мериш приказките. Елиф, какво са намерили? Не знам. Няма да кажат нищо, докато не свърши разпитът. А какво чакаш? Звънни на Шебнем. Разпитът ще започне всеки момент. Мамо, Шебнем няма да помогне. Трябва ни адвокат по наказателно право. Как така? Асла ли е убила татко? Така ли мислят? Хайде. Батко, няма да стане. Дай ми малко време. Какво да направя? Али каза така? Той взима решенията. Батко, обещах и тя ми има доверие. Щях да разкажа всичко на Елиф, ако имах малко време. Щеше да е чудесно, но имаше заповед, нали знаеш? Какво да направя? Да кажа на шефа, че брат ми е обещал на момичето и да изчака малко, така ли? Нямах избор. Имай търпение и ще й кажеш всичко. Сестра й може да се окаже в затвора. Не знам дали ще те изслуша. Нилюфер, спокойно, ще разберем всичко. Какво ще разберем? В какво я обвиняват? Че убила татко, така ли? Трябва да има обяснение. Да, Асла има проблем, но не е убийца. Това семейство отива по дяволите. Постоянно научавам някакви ужасни неща. Какво става със семейството ни? Искам едно нещо, разбиране. Много ли е, Нилюфер? Много ли е? Моля ви, нека се успокоим. Така няма да помогнем нито на зла, нито на себе си. Къде е мама? Джан, какво правиш тук? Скъпи, какво става? Защо не си вкъщи? Мама арестувана ли е? Никой ли няма да ми каже? Джан, ела да се разходим. Къде е? Къде е мама? Джан, сега ще ти обясня. Отворете! Веднага! Знам, че сте там. Доста е лудичка. Ще си имаме проблеми. Ясна е, че е арестувана. Нещата са доста сложни. Асла Денизер има психически проблеми. Получавала е и паникатаки. Последно преди няколко дни. Кой ти го каза? Елиф Денизер, сестра й. Шефе, да поискаме ли консултация със специалист? Ще ни е много трудно. Или да извикаме лекар. Може сестра й да е излагала. Има ли медицинско? Сигурно има. Не сме го виждали. Щом не сте, значи няма.
Първо започнете. Ако има проблем, едва тогава ще извикаме специалист на помощ. Отворете! Отворете! И сега какво? Трябва да я разпитаме. Адвокатът ти не е дошъл. Хайде, да започваме. Арда, ела с мен. Вие останете тук. Батко, нека дойда, познаваме и ще ми се довери. Чакай. Да видим колко сериозни са нещата, после ще решим какво да правим. Всичко е ясно. Нека да дойда. Юмер, слушай, батко си. Не съм от вчера в полицията. Чули? Чули? Хайде. Най-накрая. Всички ще ви осъдя. Къде? Вкъщи. Май не осъзнаваш колко си загазила. Сядай, Асла. Сядай. Говори ли и Селиф? Опитах, но не се получи. Права е. Не си спазих обещанието. Поне се опита. Но тя не знае. Отивам при комисара Ли да видя дали адвокатът ти е тук. Е? В какво ме обвинявате? Убийство. Вие шегувате ли се? Никого не съм убила. Госпожо Асла, искате ли да седнете? Вие сте луди. И кого съм убила? Обвинена си, че ти си убила Сибел Андач и Ахмед Денизер. Майка ти ще остане за малко тук. Това е грешка, сигурна съм. Аз съм виновна. Не биваше да те слушам. Не взех мерки. Мамо, не знаех, че ще стане така. Години наред с баща ти криехме за проблема на сестра ти. Благодарение на теб вече всички знаят. Тя никога няма да живее нормално. Много благодаря, дъще. Прекрасно. Лелю Зарин, кафето ще ви дойде добре, вземете. Благодаря. Моля ви, не се тормозете повече. Всичко ще се оправи. Нямам вяра в нищо, Бахар. Майка ти не говори сериозно. Тя е майка, Болия. Затова казва такива неща. Последно време аз съм виновна за всичко. Госпожица Елиф? Ние сме тук. Здравейте. Госпожица Бахар ми каза да дойда. Благодаря. Господин Еврен е адвокат по наказателно право. Здравейте. Здравейте. Асла е на разпит, сега ще ви обясня ситуацията. Добре. Госпожо Зерин, много съжалявам. Благодаря, господин Левент. Добре ли сте? Да, добре съм. Пелин.
Господин Еврен, адвокатът ни. Еврен Курал. Заповядайте. Белин, моля те, кажи нещо. Елиф, нямам право дори да говоря с теб, разбери ме. Ето, вашият адвокат е тук, след малко ще ви каже всичко. Изчакай тук, чули? Хайде. Госпожице, не може да стоите тук. Тишината не е хубаво нещо. Как да ти повярваме, ако мълчиш? Нямам какво да кажа. Шефе, адвокатът на госпожата е тук. Да дойде. Току-що започнахме. Моля. Здравейте, приятно ми е. Добре дошли. Вие пък кой сте? Казвам се Еврен Курал. Тук съм, за да ви защитя. Добре. Хайде, започвай. Да видим какво можеш. Сядай. Давай. Има разминавания в показанията ви за нощта на убийството на баща ви и Сибел Андач. Разминавания? Така ли разплитате случаите, като търсите разминавания? Майчице. Госпожо Осла, има записи от камерите на съседите ви. 2 часа преди убийството сте излезли от къщата. Имали сте спор с баща ви в същия ден. Карали сте се, насочили сте оръжие към него, искали сте да го убиете. Сега изследваме куршума, попаднал в тавана на стаята. Разполагаме с доказателства, че сте се обадили на баща си и сте го заплашили с убийство. Е, ти ли ги уби? Не съм. Никого не съм убила. Насочила си пистолет към него. Госпожо Осла, кажи нещо. Лъжа ли е? Според показанията си била вкъщи в нощта на убийството. Имаме доказателства, госпожо Осла. Хайде, говори. До кога ще мълчиш? Признай си и се спаси. Хайде! Аз никого не съм убила. Това е. Така значи? Да, нямам какво да добавя. Браво! Чудесно! Ти губиш. Нека адвоката ти обясни колко сериозни са нещата. Чакай, шефе. Благодаря. Юмер? Защо излезе? Може да признае нещо, докато е с адвоката си. Къде отиваш? Не мисля, че е виновна. Пак ме изненадваш. Не я ли видя? Истинска убийца. Тя ги е убила. Първо е гръмнала баща си, после Сибел. Да, това е. Не съм сигурен, батко. Юмер. Тя си е луда, не виждаш ли? Убеден съм, че е способна да вземе пистолет и да стреля. Имаме доказателства. Какво искаш още да стане? Така е. Няма какво да се направи повече. Ето. Юмер, защо мислиш, че не е тя? Да не си разбрал нещо? Ще ви кажа. Елате. Здравей. Би ли излязал? Хайде, момче. Добре, шефе. Затвори вратата. Не ти ли харесва подредбата? Седни. Много е просто. Само трябва да помислим малко. Ти си Ахмед Денизер, а ти си Сибел. Посоката е тази. Да кажем, че Асла е проследила баща си. Успяла е да спре колата. Приближила се до баща си. Вади оръжието. Изпразни го.
Насочва пистолета. Ахмед Денизер си обръща главата. Бум! Ахмед Денизер е убит. Но Сибел е жива. Ясно. Давай нататък. Знаем, че не е убита в колата. Аслан насочва пистолета към Сибел, но в този момент тя може да избяга на някъде. Аслан тръгва след нея. Стига до колибата и я убива. Възможно е, ако момичето бяга бързо... Или я затваря насила в колибата и я убива там. Възможно е, но е доста трудно. Сибел беше 1,72 м, тежеше 60 кг. Асла е около 1,65 м и тежи 45. Мислите ли, че би могла да го направи без чужда помощ? Да. Ако беше Пелин, щеше да се справи с задачата. Без проблем. Един момент. Пак се отклоняваш. Мълчи, ако няма да помагаш. Защо да не може? Ако ходи на фитнес? Да, има потенциал. Шефе, Юмер е прав. Как така Асла ще се справи с това действие? Пелин, лудият може много неща. Колко години съм полицай? Виждал съм всичко. И вие сте виждали. Прав си, батко. Аз не казвам, че Асла не е заподозряна. Трябва да получим обяснение, така е. Но не вярвам, че тя е убийцата. Ако е, то следва да има съучастник. Не може да го направи сама. Еврен е добър адвокат, спокойно. Кога ще свърши кошмарът? Мамо, върви се вкъщи. Всички сме тук, спокойно. Не, да ще оставам тук. Мамо, ще се съсипеш така. Елиф, не мога да отида никъде, преди да разбера какво става. Говорихте ли с адвоката ми? Говорихме. Асла, виж, знаем, че не си била сама. Някой ти е помагал. Затова кажи, кой е бил с теб тогава? Много си сладка. Още малко и ще пролееш сълзи срещу мен. Разпитът може да се проточи. Ако трябва, ще стоиш няколко дни. Въпреки, че не ти харесва. Асла, не упорствай за твое добро, моля те. Нямам какво да кажа. Защо си излязла от вас? Да подишам свеж въздух. Точно във вашия квартал ли? Ами да, там е много хубаво. Момиче! Опитваме се да ти помогнем. Защо се скара с баща си? Докажи, че си невинна. Заплашила си го с убийство, нали? Осъзнай се. Разкажи ни. Аз. Няма да говоря. Продължавайте. Свърши ли разпитът?
Трябва да ви разпитаме отново и тогава ще кажем какво е положението ѝ. Няма да отговарям на въпроси, преди да разбера защо държите дъщеря ми тук. Мамо, правим го за доброто на Асла. Стига, Елиф. Да излезем навън. Няма да ходя никъде. Джан, моля те. Обвинението срещу Асла е доста сериозно. Предполагам, че Елиф ви е разказала някои неща. Получихме последните разговори на господин Ахмед с Асла. Скарали са се. Госпожа Асла е знаела къде отива господин Ахмед. Какво значи това? Искам да говоря с вас, за да се опитам да изясня ситуацията, защото госпожа Асла не ни помага. Искам да видя дъщеря си. Не може. Асла се е паникьосала, за това не говори. Умолявам ви, разрешете ми, за да я убедя. Не може, госпожо. Законът не го позволява. Как така? Толкова ли сте безсърдечни? Не сме го измислили ние. Такъв е законът. Мамо, добре съм. Господин Танер, ще ви задам няколко въпроса. Нали дадохме показания? Защо се налага отново? Не се притеснявайте, елате. Добре. Влизай. Седни. Танер, казвам ти истината. Тук съм, за да помогна на Асла. Казах каквото знам. Знаеш ли, че Асла е излязла? Не. Разделихме се след партито. Каза, че се прибира. Ти къде беше? Къде беше? Вече бях изгубил надежда. Защо, скъпи? Много ми липсваше. Скъпа. Какво каза Натаяр? Казах, че ще остана при мама и той ме закара до там. Пикапа и тръгна. Видях и мама. Никой няма да се усети. Цяла нощ ще си с мен. Значи, ще се забавя в офиса. Танер? Какво? Видя ли го? Кой беше? Кой беше, Панар? Танер? Няма ли да отговориш? Имах работа, бях в офиса. С Панар ли беше? Знам, че имате връзка. Всички в дома са заподозрени. Затова ми кажи истината. С нея ли беше? Не е каквото изглежда. Асла е много важна за мен. Не искам да я наранявам повече. Ако научи, няма да се оправи. Юмер, няма да кажеш на Асла за Панар, нали?
Искате ли нещо? Вода, чай? Не, благодаря, господин Левент. Елиф? Зерин, какво става? Току-що научих. Защо никой не ми каза? Нямаше нужда, Таяр. Това е семеен проблем. И ти криеш разни неща, не съм забравила. Браво, Елиф. Поне ти можеше да ми кажеш, дъще. Извинявай, Чичо, Таяр, бях много притеснена. Свърши ли разпитът? Дойде ли адвокат? Господин Левент доведе един адвокат. Сега е присла. Зерин, знам, че още ми се сърдиш, но... Сега ме послушай. Позволи ми да те закарам у вас. Виж се, със сипана си. Ще чакам Асла. Що за инат? Прибери се. Да, мамо. Прибери се вкъщи. Ами, ако продължи дълго... Какво стана? Какво те питаха? Дали знам нещо? Рутинни въпроси. Да, Танер. Би ли обяснил и на нас? Жена ти е излязла от вкъщи. Как и защо не си видял? Госпожо Зерин, всички бяхме пили. Заспал съм и не съм се усетил. Браво. Не дейте така. Сега не е времето да се карате. Осъзнайте се, моля ви. Ще повикам колите. Елиф, прибери се и ти. Трябва да си починеш. Не, Чичо Таяр, искам да остана. Аз мога да остана вместо вас. Няма нужда, много благодаря. Вървете си, ти също. Чичо Таяр, аз ще остана спокойно. Сигурна ли си? Напълно. Бахар, моля те, помоли журналистите отпред да си вървят. Моля те. Спокойно, ще се оправя. Да вървим, колите са долу. Звънни, ако има нещо. Добре, мамо. Чао, Елиф. Чао. Ще се чуем. Чао, Чичо Таяр. Чао. Искате ли да ви закарам? Ако ви е на път. Заповядайте. Не искам чай. От Юмер Демире. Времето е студено и не иска да настинете. Не желая. Предайте на комисаря, че отвътре горе цялата. Ще го оставя тук. Ако все пак ви се допие... Влез. Ами, не иска чай. Каза, че отвътре гори. Много добре знам какво иска. Може ли една услуга? Само кажи, комисар. Ето тук още едно нещо. Ще ви дойде добре. Почерпка не се отказва.
човещинка, нищо повече. Добре, нали? Спокойно, добре съм. Госпожо Зерин, кръвното ви е високо. Ще ви оставя успокоително. Изпийте го, ако прецените. Госпожо Зерин, много се притеснихте. Починете си. Асла ще има нужда от вас. Едно чайче? Благодаря. Господин Демир, да направя ли още едно капучино за дамата отвън? Не, не, не. Сигурно е гладна. Нали знаеш сладкарницата отсреща? Знам я. Ето... Вземи кекс, сутляш, тирамису и го донеси там. Господин комисар, първите две ги разбрах. Ще повторите ли какво беше третото? Тирамису. Терасурму. Тирамису. Ко? Добре, спокойно. Ще го напиша, става ли? Тирамису. Остави го до момичето и не й казвай нищо. Веднага отивам. Скъпи, много ми липсваше. И ти на мен. Чух за Асла. Съжалявам. Как е? Вероятно добре. Беше напрегната, но сигурно се е успокоила. Сигурен ли си? Да. Крайна сметка не е убила баща си. Имаме по-сериозен проблем. Полицаят, Юмер, може да каже за нас на Таяр. Тогава ще стане страшно. Нали няма да го направи? Защо му е да го прави? Кой знае? Всичко може да стане. Има вероятност. Трябва да сме готови във всеки един момент. Ако Таяр научи, ще избягаш веднага, чули? А ти? Няма да те остави жив. Няма да стане нищо. Аз съм зет на семейство Денизер. Асла няма да ме зареже. И Таяр ще ме пожали. Да се откажем от всичко, Танер. Моля те да избягаме. Няма как. Аз оставам. Търся диамантите. Още малко. Ще ги намеря и идвам. Няма да се откажа от мечтите ни.
Здравейте. Здравейте. Какво правите тук? Притесних се за вас. Не издържах и дойдох. Добре съм. Поне се опитвам да съм добре доколкото мога. Нямаше нужда да идвате. Цял ден бяхте на крак с нас. Може ли да седна? Да, разбира се. Отгледан съм от баба и дядо. Майка ми живееше в чужбина. Дядо ми беше началник склад. Един ден се скарал със свой служител. Заведоха го в полицията. Тогава бях на 10. Не слушах баба и хукнах натам. Исках да го измъкна. Бях голям инат. Спорех с полицаите. Днес този спомен изплува в съзнанието ми. Наистина ли? Да. Отпращаха ме, аз оставах там. Не мога да ви опиша безизходицата. Но вие бихте ме разбрали. Човек иска да направи нещо, но няма нужните сили. Затова реших, че не бива да оставате сама на такова място. Няма никакво значение на колко е човек. Усещането е напълно еднакво. Човек е готов на всичко. Благодаря, че не ме оставяте сама. Още ли продължава разпита? Да. Надявам се, че всичко ще бъде наред. Какво стана после? Кога? После полицаите ме изведоха от районното. Чаках баба да дойде. Бях много ядосан. Намерих камък и го хвърлих по един от прозорците на сградата. Сериозно? И какво? Нищо, бях още дете. Затвориха ме, докато дойде баба. По този начин не оставих дядо сам. Ролите озвучиха артистите: Таня Димитрова, Даниела Йорданова, Светломир Радев, Мартин Герасков, Станислав Димитров, преводач Момчил Шопов, тон режисьор Емил